Здравейте, разговаряме с Петър Иванов, страж на отбора на Палавите, които днес се справят в своя двубой от четвъртия кръг на летния приятелски турнир FBET Cup. Здравей, да ни разкажеш малко повече за себе си и за отбора. Отбора е много сформиран, с големи амбиции да стигнем до финал. Това общо взето, това, което имам да казвам. За себе си да ни споделиш нещо по-интересно? Нищо особено. В смисъл, играем за удоволствие, за здраве и наистина е голямо удоволствие да се играем такива турнири. Добре, какво очакваш от този приятелски турнир? Следиш ли ситуацията във вашата група? Да, следя всичко, очаквам само добри емоции и хубави игри. До момента 3 мача изиграхте, как се представихте в тях, както очаквахте или? 2 победи, 1 загуба, днес излизаме за победа и продължаваме напред. Добре, на кое място намирате към момента? Доволни ли сте от него? Да, в момента сме в зоната, която продължаваме, така че това е целта за сега. Преварата парите 4 отбора продължават, така че точно. С тези 2 победи може би почти сигурно вече сте си осигурили участие в следващата фаза. Играем за 2 победи до края още. Още 2 победи, които ще ви дадат по-добри позиции изходни. Да. Добре, иначе състезавате ли се в някой друг турнир, който организира Българска асоциация по мини-футбол? Мисля, че не. В смисъл играем на още един турнир, само че не знам кой е организатор. Имате ли амбиция евентуално да се запишете? Тук се провежда съботна лига, неделна лига, бизнес лига има. Честно казвам, нямам представа в момента. Играем на този турнир и след това ще мисля. Хубаво. Да. Така футбола следиш ли като цяло или някакъв друг спорт, който те интересува? Само футбол. Само футбол? Само футбол. Кой е любимият ти отбор? Само Левски. Левски. Как виждаш техния старт на сезона? Неубедителен? Не го коментираме това. Играем. Левски ще се оправи, няма страшно. Рано или късно, Точно. грандовете Точно. изплуват отново на повърхността. От световния футбол да не споделиш кой ти е така по-любим отбор? Не, футбол нямам открити явни фаворити. Предпочитам малките отбори. Симпатизирам на отборите, които правят изненади. Хубаво, добре. Сега виждам, че така загрявате вашия отбор за четвъртия двубой днес, който ви предстои от FBET Cup, така че няма да държим повече. Okay, да успееш да загрееш подобаващо и днес да спечелите 3 точки. Благодаря. Успех! Чао!